Здравей, малко слънчице с блеснали очички. Ела да чуеш приказка. Вълшебно с манички стъпчици. Там Мърко, котенцето мило и добро, ще ни поведе по пътче тихо, меко като перце. Сгуши се в завивката, затвори очички. Време е за приказка, сладка като сън в звездички. Да започваме сега, без да купим час. Котенцето Мърко ни чака от дома си в този час. Добро утро, коте! Отвори очички. Време е да ставаш. Котето Мърко се събуди, протегна се и се прозя. Мяу! Време е за игра. Кой се крие под дивана? Мишка? Не. Това не е опашка на мишка, а връзка на обувка, но става за игра. Зарадва се Мърко. Харесвате ли моята пухкава синя топка? Измялка той. Ще се потъркалям с нея. А тук вътре има нещо, с което най-обичам да играя. Познайте какво е? Голямо кълбо прежда. Помощ! Отмотайте ме! Приключи историята за Мърко и деня, пълен с чудеса, игри и топлина. Сега е време ти да се отпуснеш леко, в прегръдка на съня да летиш меко. Слънцето те очаква с книжка на луната, а звездичките шепнат: спи, душице златна. Ще се върнем пак при Мърко, ти не дей тъгува. Приказки безброй те чакат тук и то с любов вълшебна.